Здравейте и добре дошли на нови епизод. И мисля, че последният на Free Fred. Къде бяхме стигнали последно? Даже аз не помня. Нямаше видео доста дълго време. Не баш доста дълго, но известно време нямаше видеа. Така че сега време да се възвърнем с може би последният епизод. Поем дълбоко дъх и да се зачим да минем играта. Това, което ми видяхте току-що да направя, е да апгрейдна нормалната стрела. Защото ми писна Олад, ако виж това. Има някакъв такъв по-силен патрон. Видяхте ли го? О, много по... Добре, това вече ми харесва. Толкова вече е мой стил. Много як. Има 600 живот. Така че се надявам, че това ще е последният епизод. Защото... Не знам просто. Какво трябва да се направи? Много е трудна тази игра за мен. Това просто мога да кажа. Много е трудна. Аз ще ги местя. Не, то самолет май нищо не правиш. Съм играл много време. Така че не знам. Целта е да минем играта днес. Ако не успеем днес, очаквайте следващ епизод. Може би още утре или други ден. За 2 дена нямаше не съм качил. За което не знам как се случи, но случи. Айде бе, искам още. Кой е това? Това бие ли са? Това много оцеля. Ръкете ми... Това много оцелят. Това е хеликоптер за мен. Хилвама. Бях на 550, сега съм на 600. Хилнал съм се. Окей, това е добре да го знам. Това е добър кораб. От добрите. Този епизод съм го измислил да е 10 минутки. Но като предишния може и да има увеличения. Просто защото предишния епизод се случиха много неща. И не можах да направя по-кратък епизод. Но пък сега има този, така че наслаждавайте му се. И е време да препукваме корабите. Както ви казах, аз съм повече съсредоточавам съм към играта. Не говоря много, но това ми помага да съм малко по-добър. Така да се съсредоточавам по-добре. Аз ги убивам кораби преди да съм ги видял. Между другото съм на пълна кръв все още и съм стигнал до половината мапа. Някаква кула е това, има и подводница. Има и голям кораб. Не кораб. Хеликоптер. Не, минута. Добре. Добре, че имам силни торпедота. Те кораби според мен ще са проблем, така че ще опитам колкото може по-бързо да ги убивам.
Видяхте ли как изчезна самолета? Това е някакъв златен дрон. Дрон. Чакай, че много се събрах. Чакай, има стригай, бе! О, както не бях поел димица. Много резко се промениха нещата. Каква е тази ракета тук, бе? Ще ме гръмне ли? Заминава си. Може би ще се върне пак. Тогава ще му разкажа на история. Историята е неговия смърт. Неговата смъртна присъда. Вижте ги златните дронове. Не ги знам много какво правят. Като зелените ли са? Да. Питах като зелените ли са и ми пуснаха бомба. Добре, много трудно става. Всичко трябва да съм се апгрейднал. Айде, аз заминах. Аз заминах. Не мога повече нищо да направя. Сега те ще ми пуснат бомби. Да. Оцелях? Съм жив? О, не, много. Много извета. Аз имам по въздух, имам по вода, навсякъде ме стрелят и да. Колко пари ще взема според вас? Гледаме 3000 почти. То направо е 3000. 2800. Апгрейдваме стрелбата на макс левел. HP-то е безсмислено да апгрейдвам. Ето, нали виждате силния удар? Като стрелям повече, има един така по-силен. Вижте го. Много по-голям. Апгрейднал го него да сваля повече демидж, защото е доста пореден. С един удар вече убива корабите. Но сега те са маничките кораби. Там стават по-големи. Много тъп се го направи, че не мога да се апгрейдва спида на кораба. Сега трябва пак да го минавам това поле. И пак. Къде сме с епизода 8 минути? Майко мила. Закъсал съм с времето. Явно този епизод ще бъде разделен на 2 части. Бъде, какво защо ми навънка сега, бе? Що предишния 1 час нямаш такива шумове? Ще видя после на крипа, ама мисля, че се чува. Извинявайте за което. Аз епизода ще го снимам още веднъж. Не този епизод, ще снимам още веднъж на тази игра. Днес, но няма да ги кача по едно и също време. Този епизод сега е доста късно. Дали ще го кача сега? Извинявайте, че то качвам толкова късно, просто не ми остава време да снимам. Следващия ще го кача утре в 6 часа. Утре в 6 часа очаквайте епизод. За моята малка и скромна аудитория, която ме гледа.
ракети трябва да ги апгрейдна, защото на те им трябват 2 ракети, за да умрат. Така че следващия ми апгрейд ще бъде ракетите по въздух. След това ще се оправя. Пак съм минал почти половината мап. Чакайте, отново много кораби се насъбраха. Много мразя така да има. Не кораби, бе. Хеликоптери там. Кога съм свали на 450 хелт? Само съм ударил някоя мина. Не съм видял. Възможно. Тук буквално корабите и самолетите там. Тук му ще да кажа, че му остава да си стигна бос съвсем спокойно. Те буквално ме нападнаха, когато го казах. Този епизод ще бъде спрян сред тази игра, последна игра. Тази ще е последната игра, че вече пак минахме 10 минутки. А за мен епизод над 10 минутки ще е доста дълъг епизод. Поне за трети клип в моят случай. Подведницата е убита. Пак има някакви бомба. Буквално това е бомбърман. Хем е бомба, хем е човек. Следя смисъла на думата. Добре, пак много по въздух станахте, бе. Те решат винаги над мен да му пускат бомби и ето още ни бомби. То кораб ми нанася критика ги, както аз сега нанесох. На всеки 5 секунди, доколкото средя тайминга, 1, 2, 3, 4, 5. Да, някъде на 5 секунди се пуска тази по-силната бомба. Да, те ме убиха. Няма им да миним играта днес, то може би си е поръчал. Но се надявам скоро да е мина. Тя над мен точно не гледам. Трябва да ги стрелям много хелт, аз нямам. Нямам нито хелт, нито демидж. Пак идват тия кораби. Има подводници, има много неща. Тук някакви работи. Стрелят ме от всякъде, ме стрелят. Какво е това, бе? Направо не мога да повярвам. Кораб апгрейдна, аз съм отчаян. Пак демича за апгрейдна. Тук спирам този епизод, но остана 15 минути. Казах това. Ще апгрейдна един път това. Един път това. И това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. След този клип аз ще снимам още един. Той няма да бъде качен днес. Така че до следващия път и до нови срещи. Чао!